Здравейте от мен, аз съм Краси, а вие отново сте с кулинарния канал Без престилка, но с точилка. Днешното ми предложение е за много лесни, вкусни и красиви на вид малки кексчета. Започвам с приготвянето на рецептата. В купа изсипвам 2 яйца, 150 грама кристална захар, едно пакетче ванилия, може да използвате и ванилена захар и щипка сол. Разбърквам всичко с телена бъркалка до хомогенна смес. За тази рецепта не ви е нужен миксер. Разбърквах около 3 минути. Сега прибавям 100 мл олио, 125 грама заквасена сметана, може да използвате и гъсто кисело мляко, както и 50 мл прясно мляко. Продължавам да разбърквам с телената бъркалка до получаване на хомогенна смес. Това е консистенцията, която получих. Отделно към 200 грама пресято брашно прибавям 8 грама бакпулвер и разбърквам. Започвам да прибавям на части към останалата смес. Кексовата смес е готова. Виждате вече и балончетата, които се получиха от бакпулвера. Гладка, виждате и гъстотата. За днешните кексчета ще използвам тези силиконови форми. Размерите са диаметър в основата 4 см и половина, в горната част 7 см и половина. Подготвила съм си 12 формички. Не ги мажа с нищо. Кексчетата ще излязат лесно след изпичане. Ако не сте сигурни в качествата на вашите форми, може да ги намажете с малко мазнина и да поръсите с брашно отгоре. Започвам да разпределям сместа в формичките. Накрая оставям една малка част от кексовата смес. Ще видите за какво. Така изглеждат до момента напълнените формички. Сега към останалата смес, ще я видите след малко, добавям какао. Прибавям 10 грама. Започвам да разбърквам, докато се получи хомогенна смес, която след малко ще разредя и с прясно мляко. Прибавям 30 мл и отново разбърквам, вече с телената бъркалка. Това се получава. Сега разпределям върху сместа във всяка една от формите. Сега с клечка разбърквам леко, за да се получат красиви шарки по горната повърхност на всяко кексче. Слагам по малко нутела в центъра на всяка форма. Разбира се, това е по желание. Днешните кексчета са готови за печене. Фурната вече загря на 180 градуса, включен горен и долен реотан. Пека на средно ниво на решетката, без вентилатор. Готовността проверявам с дървена клечка, която трябва да излиза суха. Разбира се, имайте предвид, че вътре има и течен шоколад, когато проверявате готовността. Извадих кексчетата от фурната. Времето за печене при мен беше точно 30 минути. Както ви казах, готовността проверявайте с дървена клечка, която трябва да излиза суха, без остатъци от мокро тесто.
Сега ще извадя едно кексче и ще ви го покажа и отвътре. Много са красиви, ароматни и сигурна съм вкусни. Така изглеждат и отблизо. Изваждат се много лесно от формите. Както ви казах, не залепват. Добре изпечени. Красиви. Сега ще разчупя. Така изглеждат и отвътре, приятели. Кексчетата са много добре изпечени, много меки. Красиви са отвътре, вижда се и течния шоколад. Препоръчвам ви рецептата, както винаги, успешна и много вкусна. Показвам ви още едно кексче. Ако не сте се абонирали за канала без престилка, но с точилка, ще се радвам да го направите. Идва и зимния сезон, ще има много интересни предложения за тестени вкусоти. Кексчетата са много сполучливи. Ще се радвам да ги приготвите от дома и да споделите впечатления в коментар. А ние сега ще си ги хапнем с удоволствие. Чао и до нови срещи!